Здравей, YouTube, аз съм Вичо Проц и сега снимам си. Искам да рекламирам профила на God Gamers. Да. Той има 2 абоната. За съжаление. Да, 2 са. И мен ме кефи дизайна му. Аз го направих. Само е тук черните не съм го правил. И чакай само ще напиша. DidoBG. Искам също да покажа на Дидо профила. Той не знам. Той има новия, добре. Стария, той има нов. И да, ако ви хареса профила му, се абонирайте, лайквайте. И да, мисля да правя, също искам да кажа, че мисля да правя нова поредица на това. Нова поредица на Half-Life. И да. Имам 25 абоната, за които много благодаря. И 215 показания. И да, исках само да рекламирам профила на God Gamers. Да, и ако искате дизайн, ще има такова скайп в описанието, профила на God Gamers и моя профил. Абонирайте се за мен и за него. И ако харесат клиповете ми, лайквайте, коментирайте. И да, това беше от мен. Аз бях Вичо Проц BG и чао!